Да, това не имаме предвид. Не, сега обаче на ефер ще бъде по-интересно, колкото виждам вече започваме с пистола. Между двата отбора. Корект. Корект сме. Виж обаче Бъбъл колко е агресивен! Охо, има той много информация, трима! Бъбъл обаче с помощ малко чипса не успява да спрат с пири. Действо обаче успява да фане Poison на спрат си пак, успява да влязе на бомбата. Обаче 4-3 ситуация, Уиндиго тук играят за ретейка, бомбата все още не е заложена, обаче взимат двама от игращите да спрат позиции в пита. Денис тук връща бъба от пит, Денис обаче има USP, така че може да го е доста опаде. Виктор! О, какъв вече от тук успява да се справи с него. Мирбит остава последния жив играч на справда в пита. Успява той да справи горе с шипса в балкон там с този гок на Дамо, веднага хечо от Бокер се справя с Фабин. Остава само Мирбит долу в пита. Две в една ситуация, натиска до тук играчите на него, бомбата е заложена. О, Мирбит връща обаче Виктор, едно в едно клъч тук, дали Мирбит ще успее? Право на Мирбит също успява да удържи позицията с 3 кила за него. Да, аз ти казвам, това ще е малко по-тежко. Така че, да ви как ще се разиграе все пак и... Втория пистол, но определено. Браво, браво за Мирбит. 2-4 убийства в крайна сметка, нали така? Клод кила си го прибра. Не бързата... Спраут на мидъл имат и... О, Виктор тук дали ще успее да убие някой? Не! Денис си го убил, но направи доста демидж. Мирбит, Фейвън, двамата доста хитнати. Така че Мирбит отново ще бъде този път опен игра, опита се Poison там да гадае, не успява да намери никой. Денис през това време ще убие Бъбъл, но няма кой да не наде там бомбата, ще бъде заложена. Някакви изгледат убийства, все пак има две гранати, Бокер и Шипс могат да работят с тези две гранати. Определен Бокер ще ходи за някакви екзит убийства. Докато Шипса ще играе за мидъл, може би някакъв дабл нейт, нещо да метна това на това. Не мисля, просто виж как. Има впрече сега всички играчи на справи се изтеглят, може би, да, точно така, трима цете, два мапи. О, даже хънтват. Да, продължавате играта агресивни. Имаше там шанс, той все още има граната. Може би ще опита за досията да убие някой с тази граната. Ще го направи, ще го направи, да. Какво да не, какво да не, какво да не! Прави ги веднага! Може да го направи дори от шорта, но той реши да го направи горе от апартаменти. Изглежда тук, че е доста разочарован Сирсън. Да не очакваше... Не знам какво очаквам. Но този път са у него с отборът, който има проблеми с тежкото начало. Не го предвид. Казахме си, кои 12 те е по-рано, че това все пак е мапика на Спраут Инферно, колкото и да е Уиндиго са добри са на Инферно, обаче Спраут също така са много добри. Не, Спраут, щом пикнаха Инферно, са подготвени. Няма случайна карта да си отбор, който си пикне някакъв фан, който си верно и да не се представя добре. Нали, все пак Мираж там доста ги понашляпаха. Ние в причи в момента Спраут искат да връщат. Имат да връщат и то доста така насъбрана злоба, малко ли много. Така падат, е, че, така е, доста падаш, бих казал. Падаш във втория матч в опенинг финала 16-2. Те направо ги наказаха, човек. Това си беше живо наказание, което наблюдавахме, разбираш ли? И то точно да изгубиш първия халф 13-2, на Мираж, това не говори добре. И то на ти сега ти, още се говорихме с тогава, когато беше 5-0, 5-1, нещо такова. Че ако ми го направят, поне още няколко рана ще бъдат pain in the ass, както се вика. Те направо си ги смазаха, но ето че продължаваме на Инферно. Те си ги прегазиха, да, и продължаваме с Инферно, обаче точно това, което обяснявам сега, тук ще бъде малко по-трудно на Уиндиго все пак. Но мисля, че ще успея да се справя. Ого, стисън с тези гранатки. Остана 33. Опитвам се тук да върнат жеста. За малко се бъде, че Шипса успя да го хранихне този стрел с дигъл тук. Иска ни се, нали? Красота! Такива ваншоти ни пълнят сърцата. Най-добрият случай ще да бори шот не е Сирсен да го убие, обаче през това време Бъба успява да се справи тук с... мисля, че Мирбит, да, Мирбит е долу вече за отборът на Спраут. Да, Спраут ще не цъкат към Б, прегрупират се тук, гласят се, имат смок, имат малко флашки, ще влязат. Нещо почвам леко така да ми се заформяха от сайца, което не е добре. Вълнуваме се, прекалено много нещо.
Да, причи тук Фабин беше доста лош тагна. Блокера все пак и запечелюше отгоре до в тази ситуация. Това ще срещу брътнаците и играчите на Мендиго ротейшне. Веднага е кола на движение, поезен ротейтва на момента. Има той дигъл и смок. Чакат може би бъбъл за ротация, но и блокера ще е ключов там. Имаме причи, ще чекнат, ще чекнат отгоре буста, поезда намира се пак едно убийство, тук шипс намира и той един шипс търси, втори ден ще го убие там. Бъбъл обаче там е на фланг с тази маг десятка. О, не, блокер тук и старва и стерите, обаче виж къде е бъбъл тук. Не, не успя. Блокер с това си зи, тук може да се пробва да не най-не бомбаната, фейкват го тук играчите на спраут. Да, успяха да си го фейкнат, че заложат бомбата, натисна ги той през смолка. Нямаше наистина в тази ситуация блокер, нямаше достатъчно инфо за това, което се случва на Бевом сайта и просто като чул, че бомбата била залена, беше длъжен да натисне през смока да се пробва да е най-непланта. Трябваше да, но като се има преди, че с този форс успяха до някаква степен да елиминират трима от играчите на справа, това също говори, че ние го свършиха тяхната работа. Да, вярно ли, че ти си заместника на Българ? Не знам. Не знам да ми плащат, ако ми плащат, може да се замисля. Защото хората в чата са убедени, че ти си българ, човек. Не знам, ако ти да. Си българ. Българче съм, да, но не и българ. Така, ние продължаваме. Ето го и вече първият тук са да се розим байрон от страна на Уиндиго. Виждаме АВП в ръцете на Poison, малко емки и две ЛГ-та. Интересно, че... Да, как се развиват нещата. Има преди, че шипса с това ЛГ е доста точен. Вярно, на мен не ми харесва като оръжие, като райфъл гето, но все пак... И аз така мисля, но ще тук е метата. Ще има задачка. Такава е метата. Сирсън между другото изтърва втори екстров с АВП-то до момента, откакто пифа към Бебом сайта. Това е втори лъв в негова страна. Денис тук се мъча да направи някакъв фейк към Ато, обаче имаме преди, че справа тук върнаха банан. Явно ти се мъча да силнат фейк, за че ще направя даже мирно в момента, виждаме как се дърпа от апартаментите назад. Не мисля, че успяха да го направят това фейк както трябва, обаче тук спра, защото все още двама от игращите му ни го те си стоят, да, те въобще не си подават и дори вече има ротация. Обаче, точно тук обаче сега ще се случат нещата. Този буст, не, за малко не да стане нещата да остане на смока и да може да стреля. Взимат си тук контрол с врата на две бомбата. Имат смок, което е бомба, сега ще бъде заложена тук на кофица. Ти го търсят тагове през смока. Денис обаче ще намери там с един бърз хедшот. И нещата не изглеждат вече толкова добре тук за отбора на Уиндиго. Бомбата е заложена, ритейк ситуация 4 в 5, правят с ман адвантеджа. И мисля, че тук Уиндиго ще трябва ще играят, имат двама близки, чакат просто смока да се махне от руините. Агресивна там от Денис успя да убие един ползващи трейдер, но пак имат ман адвантедж. И би трябва да бъде сейф това. О, Мирбит, да, това ще да кажа и аз, че той вече е зад тях. Успя да ми само един шип го трябва в Фейвън, той също на убийство. И Фейвън ще довърши рунда с още на убийство. Мисля, че трябваше тук в тази ситуация малко по-рано, може би 5 секунди по-рано Уиндиго да реши. Креативен буст! Нека да им признаем на нашата момчета, креативен буст, ето и шоквейв с тефтерчето. Не знам защо шипса дърпна толкова много назад. Шипса може би не трябваше да дърпа толкова много. Ако беше останал блокер, да, имаше шанс, тъй като обикновено се чакат кушчезите стандартно спад. Никой не чака нали, допълнително да има някакъв толкова високо някакъв играч. Поизани спусна там. Да, беше наказан. Виктор сега тук играе близък от бойлер. С това се взе. Мисля, че обаче сега тук играчите не справят, ще го отчекнат. Виктор обаче ще покаже агресивен, успя да намери Денис Репийка, иска да вземе калашка, прави го. Охо, обаче Виктор взима райфъл, това нещо почва да става лошо тук за отбора. Дори смоква, процегоря се е минал, няма кой да го натисне. Трябваше да има някой, който го натисне от апартаменти, но добре, че... О, право Виктор, през смока намира Сирсън. What? И АВП-то е долу в момента за отборът на Спрат. Още ти казах, нещата стават да лоши тук за отборът на Спрат. Виктор взе калашник. С едно си изи хладнокръвно, в момента Виктор изчисти целия мидъл, плюс нанесе допълнителен демидж с това АВП. Добре, изглежда, че Спрат отново ще ходят към Б. Дали това ще е... кофти мястото, реално пролуката, защита на играчите на Уиндиго предстои да видим. Но като изглежда, че шипсът е буснат още на... горе. От към Сити, а неговия съотборник Бока ще играе от сайс тази MP9-ка. Да, шипсе горе, Бокер, Гасилен, Бокер успява да елиминира там Фейвън. Намира още едно дори спиди на колене с там, но би трябвало шипса да свърши работа, прави го, елиминира с Мирбит. Ето виждаме камера, фокусирана върху Виктор, така че GG. Добре ми се получиха нещата, особено с тази MP9-ка. Буквално тук Виктор нямаше как да отговорят с правото.
На всичкото отгоре имаше съотборник на Виктор, който беше агресивен в апартаменти. Беше на стълби. Беше на стълби и му пазеше евентуално... Нали, беше рисковано, можеше някой да набие от терасата, така да се каже. Но му пазеше стълби. Виждам тук играчите на Миниго как му обсъждат... Може би следващия рунд и виждаме дабл кил. Ето го блокер, виж, да, това ще момчета германците. Не са само... няма само техни хайлайти. Така е. Време си беше. Предстои, да. Никой се измисли играчите на справа. Трябва да се връщат. Трябва да се връщат момчетата тук на Инферно и да заключват този семифинал доста бързо в тяхна полза. Но могат те да първо ще купуват оръжие така малко по... да си... натрупат банка. Така, обаче, виждаме преди... савете. Сирсън, тук играе без оръжие, играе само с дигове, две флашки. Така или иначе няма чак толкова много гъмпауър тук от борта на Спартин. Преди че имате едно UMP Mag 10 и само два калашника. О, позна обаче тук успя се пак да легне Фавен. Тази граната май ще го довърши обаче. О, трима са там! Не! Не, граната мина, позна се пак намира обаче Фавен с това бе 5 Денис, обаче там горе фрагва. О, сега тук Сирсън този дигъл, успя се пак да хване бъбва след като тапва няколко пъти този дигъл и справа се навяват контрол на бомб сайта и това ще бъде просто сейф от страна на Мендиго. Така че резултат ще стане 5 на 1 в полза на Спарати, Мендиго ще имат да догонват с 4 рунда. Интересни коментари пишат чата, нали? Когато като се възбуди едно към едно, няма спор. Аз ти кажам. И бостите ще нямат гласът му. Добре. Малко да, днес не уточняйте ги тия нещата, защото има хора с превержна мисля. Това е информация. Това е информация тук, много важна. Сейф за играчите. Наистина справа тук доста по-подготвени на Т-сайда спрямо предната карта на Мираж. Но може да наблюдаваме трета карта, нищо не се знае. Така както са... стартирали Спраут. Нека не забравяме, че Windigo те първа предстои да играят и Т-сайда. Така че там също сме ги наблюдавали, агресивни, зависи и пистол рунда как ще се развие. Между другото, нали пистол рунда, който спечелиха Спраут, беше техния първи пистол рунд. Да. Благодарение на Мирбит. Макар че и... можеха да ги извадят, обаче Мирбит успя да си да, ги удържа там. Да, Мирбит си ги удържа. Другото, което е, те много добре стартираха. Мандиго много добре стартираха с начални две убийства там. Тоест, за пистол руна говоря. И имаха шанс. Но тази пауза не виждам някой от играча да има някаква техническа пауза. Скоро някаква е технически проблем. Поред мен е тактика от таймаут, просто преговарят с нещата. Това, което видях, че не го обсъждаха някакви неща, може би следващия рунд. Този, който предстои. Но определено трябва да видим. О, шипс, той купил АВП. Добре, Виктор, да, се направи някакъв ранен. О, Poison! Шипс попуска на бана. Ще го натиснат, ще го натиснат, че се дъкарат да се дръпне назад. Има той и Синдия, ще ги запали тук. Дори си ги контрафласва тук, да забавя да пуша към банана. Иска да ги чуя да тропат и тогава свърз мен ще метне инсендиерто. Последно ще го пада, защото инсендиерто може би е една от най-важните гранати. Особено ако държиш Б на сит сайда. Не, дори да има смокове, той има смок шипс. Смока и инсендиерто са ти най-важните гранати за Б холда. С флашката, да, с флашката ми най-важ виждам бабишки, обаче ми пече с инсендиерто. Да, дори да чуеш някакво тропане, мяташ го близко до смока и... Не даваш пуш мост, не даваш един ангъл, в който да се пробват на натискат много рядко, но ще видиш някакви изключително агресивни такива плейове, къде ще натиснат през инсендиери. Има в причина, докато крошиш при това инсендиери, губиш доста кръв, ако те стрелят, губиш още повече, така че дори някои хора отмират и от инсендиери, преди да го косна. Шипшите е първият, който трябва да удържи хода, ето. Веднага виждаме и Poison и той ротейта. Оу, да, за малко мама! Не, блокер на успява убиен Виктор, обаче там горе. Виктор успява, че сега прави тук Мирбит, че с това ВП стрел отново изтърва. О, успя да види, о, Виктор за флика! Не му се получиха нещата, но изолира. Ето го Виктор обаче, Виктор беше не спрева с това, кога ще снимира само Денис. Това ме се крие на сайта, Poison го довършва и втори рун за отбора на Виндиго. Не, е много добре и ротацията много добре, отрано ротейт на Poison. Имаше дори още един с него, не видях кой е. Но имаше двама, които ротейтваха от Сити.
Ай, там Шипс с първото убийство до някаква степен ги спря. Разсея ги неговия съотборник, който беше качен горе на клад, така че до някаква степен ми се получи. Просто съвкупността от тези ситуации в крайна сметка ми спечели рунда. А. А ние все още очакваме... Чо ми бе граунда от играта, така че... Според мен ще се върнат. Не, просто... Тактика от таймаут са много важни. Двата отбора сега се използват всички паузи. Защото имаме преди, това е 50-50 мапа. Това е трудния мап. Така е, и после всичко, ти... между другото, забелем, че всички играят на Noble Chairs, така че... сайта на Noble. Не. Хората, които имат Noble Chairs, могат кажат колко са удобни, не така? Много са удобни. Много са удобни. Да, така е, аз мога потвърди, че са много удобни стоя. Това ще са по-добри от AKR Racing, но това е друг въпрос. Не съм имал такива, за да кажа и да направя сравнение, но да, това е сега продукт по позициониране на едно gaming.bg. Е а така, там ги има всичките продукти. Там ги има всичките, да, продукти и позиционирания. Отново ще разчитат двама, Blocker и Ships, ще играят на B. Ранни, така агресия от страна се правят по банана, да приемат контрол, дали ще се издърят там, ще ще играе на... Често среща на гъл, о, това вече не е често среща на гъл. Кончето тук не се издържа. И предстои да видим екзекито към, бе, вече е пикнал, там Чипс намира Спиди! Веднага ресмоуква. Се опитат фейва на... ще го запалят всъщност. Трябва да го завърне на сайт. Ето контра инсендиер, там блокър ще опита да избегне някакви флашки. Смокната е съжаление, но... О, да, Шипс обидай горе! Но Денис си намери Poison. Денис намери Poison, да, две бързи убийства. Тук, о, Шипс още много хубава флик, това бето. Да малко да хване и още един изграч ще направи през смока. Сирс е най-краще го намира, ето го и Виктор обаче. Това е тук момента, в който Виктор трябва да избухне с този калашник. Не, няма да му бъде предоставена тази възможност. Веднага Сирсън ще го ще даване. Сега тук Бъбъл остава последния играч на Windigo и Сирсън него ще успее да намери. И просто много, много добър рунд тук страна на Сирсън. Тотално успее да ще даване по-голямата част от отбора на Windigo и това ще бъде категорично шестия рунд от отбора на справа. Опита се там наистина. Шипса не веднъж да удържи с тези две убийства. Пуша, но не му се получи. Блокер трябваше се намеси, но той реши да играе по-дефанзивно и там Денис си го хвана на къспас. Блокер и Виктор агресивни помидал. Сами си запушиха тук пътеките си ги резнаха. Играчите на справото Сирсън намира Блокер през смолка. Как позволиха това? Агресивен Виктор намира вече втори. През това време Поезе намира още един, но Сирсън агресивен. Остава се пак сам. Едно в три ситуация, бомбата е в него, може да хори към А, към Б. Poison му позволява там да си прави каквото си иска. Хубавото е, че Бъбъл тук е на фланка и се очертава да го... да е човека, който ще го елиминира. Или пък няма да реши да играе агресивен. Да, се чуят ни в момента и двете камери. Оу! Сирсен фокусира се в гръб. Бъбъл, ако беше го излязъл малко по-рано, да, закъсня тук малко, но... трябва да ротейтна веднага, след като чуя, че бомбата е заложена. Няма кой да спре планта там. Опитва се Бъбъл да гадае. Трябва да бъде подарена информацията вече от Шипс. Не може с 200, но играта му тук на Сирсен е да играе агресивен. Да, той го прави. Ще пикне все пак мид. Пиква лонга. Размина се за малко там. Не, намира Бъбъл. Дали чу в то... Да, определено чу Шипса, че играе по мидъл. Опита бързия скоп, но не му се получи нещата с това си. Шипса и той гадае. Има инсендиари, което може да си го денайде. Защо не го използва, да? Използва го, бейта си го и го елиминира. И това би трябвало да е дефюза за нашите момчета. Да, трети рунд за Уиниго. Дори може да се върне да вземе АВП-то от бойлера. Ето виждаме и Сирсън тук. Как намери Блокер през смолка? Добре го изигра там и да не забравяме, разбира се, Виктор. Той наистина свърши голяма част, да, от нещата. Кадри, разбира се, от... От студиото, да. Това е място на живо, където е стейджа също така. О, тук обаче Poison изтърва и с този изстрел с АВП-то. Фокусен вата играчи и тук агресивни мисля, че бъдат справят по мидъл. Виж колко веднага се групираха 4 човека пред мидъл. Ето го и пуша.
Тук много, обаче Павен си... Омо, не, Пойзън е прекалено близък тук. Успя се пак да върне кил на Мирби при спири да го елиминира. Виктор сега трябва да върне към задите. Бъбъл тук се е качил от зарена кашона, кол от зера. Денис обаче този стига успява да намери веднага Виктор. Тук Бъбъл продължава да се крие, обаче този път зад колоната успява тук да намери той спири. Бомбата е дропта на сайта. Бъбъл тук продължава да държи ято само с този фамас. Бъбъл ще намери ли втори? Не, Фавън успява да го намира, обаче Фавън стана 10 кръв. Сега тук Шипс е много важен от балкон. Денайва бомб панта, успява да намери Денис във Шипса. О, Шипса! Уникален! Едно в три ги размаза! Флака! Шипса. Уникален! Чудовището! MVP-то от ОСГ! Шипса! MVP-то от ОСГ! На колене справ! Просто как да отговорят? Най-доброто, което можеш да го направите, е динай на планта, за да няма пари, за да няма после да го разиграва, да хорят, да го играят сигурно. Елиминира си втория играч от пит, който му беше ясен и вече... Това беше рунда, който просто справа трябваше да го спечелят, обаче тук Шипса скъм, както изпомена, за столко, да. Едно огромно отиграване от Шипса от апартаменти горе, просто нашия, който показа балкон Денайля бомбанта, веднага успя да се трансфърне, да убие играча в пит, след което отново успя изключително бързо да трансфърне и да се справи с последния играч на шорт, това беше Сирсън. И всичко пихме, че просто тази ситуация справа. Обаче сега тук толкова пълно е стървител сега пето, обаче му точно върши спиди там. Бъбъл от сайта, то успява да се прави сбир. Мирби тук обаче, Бъбъл намира втори този път, трябва да убие Фелън. Денис горе фрагва отново, Виктор тук обаче намира едно убийство на Сирсън. Виктор вади изпито, довършва и Денис. 5 на 6 резултата, Уиндиго започват да се връщат в този първи халф. Е, като се има напред, че справа, тук бяха някакви пистолети, все пак успяха да минат на сайта, нямаше бомб пънт. Това е нещо, което е много ключово и реално ми никога не им дадоха. Не им дадоха бомб план, за да има допълнителен бонус, с който сега да работи в този рунд. Но си пак виждаме Сирсън с АВП. Галил. Да спиди. Два калашника. Мирбицова. Оу, спиди. Пое малко демидж там към рана, така че дали ще има саппорт флаш за него? Не. Интересно дори да позиционира. Трима от играчите на Виндиго ще играят към Б. Дали ще рискува доста или не? Спиди там, тотално флашнат, но Виктор ако може да играе по-агресивно, да, макар че е в дължина на 4 живот, успя да елиминират Спиди, доста рисковано и би трябвало да играе доста по-дефузивно той сега. Да се репозиционира на доста по-сигурно място. Решава да играе към А. Добре, ще играе сапорт. През това време Денис пропуска спре срещу Poison, но в крайна сметка ще си го елиминира. И Виктор ротейтнал вече от Б. Изглежда, че екзекюта отново ще е за Б бомба. Трима от играчите играят... По-скоро ще видим някакъв фейк. Денис, спокойно с този смок може да си... Не, това ще бъде оверкомитна към Б. Не. Така е, имах преди, че фейка може да е от Денис Кама. Не, с този смок. Няма. Да, няма, да, просто да, виж по начина, по който Виндиго се разполага. Този фейк няма да пробва. Тук обаче веднага ротейшена беше кълнат прекалено радо. Опошка да се усещат вече Виндиго как върят нещата, обаче се пак паня с през Сирсън от това да намери Виктор. Тук смок за CT, Сирсън намира и Шипс. Бокер сега тук отгоре успява се пак да намери един кил, намира Витпавен, си го рефрагва. И остава самичък Бъбъл, едно в три ситуация, три... Оооо, обаче си се вижда отгоре на смолка. Да, и нещата приключат в полза на Спраут, да, така е. Но все пак успяха ми него да се върнат, спечелиха поне 5 рунда. Малко ли много? Много зависи как ще се стартират на Тисайда. Играчите на Виндиго и колко, какво темпо ще държат. Защото много добре знаем, че отбора, който е на Тисайда, то определя темпото. А знаем, че Виндиго не са от отбора, който играе бавно темпо. Може да бъдат много бързи. Но те го имат това, че, както ти каза, много малко отбор играе толкова бързо темпо, още на Мираж, когато си коментирахме. Изглежда, че тук има още една пауза. Мисля, че това ще държи първи, би трябвало да бъде последната пауза, това е за Виндиго. Ама ти си ги храни с чата. Не, аз си ги храня, само си говорим с момчета, всичко окей. Не, това е... Да, справа... Разбират, че ние нямаме готи, вие имаме де-факто... Това е, да, веднъж го казахме, няма се... Да се... Ни картина, но да, повтаряме. Да, наблюдаваме мапика на Спрат. Така е, първата карта Виндиго си взеха Миража.
Доста удобно, 16-2, наистина много добре. И предстои да здраве. Мога да ги обърнат. Мога да ги обърна тук. Имах преди, че сега тук Шипса на една много добра позиция. Успя да веднага намери Шипса! Успя да се намери спиди. Браво, браво, страхотно отиграване. Ето тези бустове, креативната игра от Windigo наистина ще... Мен адвентиджа в началото на рунда е наистина е така... О, може да играе близък там с тази MP9-ка. Пойза се пак. Елиминира Денис, но Сирсен се още с това ВП може да пикне. Тотално флашна там, Пойзън го пропуска за втори път. Но играят по двойки. Много интересно решение. Виктор е буквално до Пойзън. Готов веднага с тази MP9-ка на близка дистанция. Може да е много опасна. Фейвън може ще е човек, който ще прави първия пик, но той е с бомбата. Съмнявам се да пикне първи. Да, смениха своята позиция. Ето там същото това се получи. Виктор с второ убийство. И елиминари Сирсен и Фейвън по това време. Разбира се. И се елиминари Мирбит горе в апартаменти. Така че, както ти каза, може и Windigo да се връщат. Тук на Сити Сайда на Инферно. Шипса, и той е супер чил. Но трябва определено Windigo да навакса няколко рунда. Виктор стои на флаш. Бързи ще бъда този път. Шипса трябва да е ключов. Там успя да намери само един свичва веднага на Диго, но не ми се почука нещата. Ето че Фейвън ще си го рефрагне блокер по това време. Елиминира Сирсен, но може да има и бомб плант. Гледаме играча там, Фейвън с тази бомба в басейн може да пикне. Много лесно може да заложи там. Пойзън ги изключил добре от мидъл, вече няма къде да шават. И Пойзън с второто убийство заедно с Диго ще приключи от рунда. Аз казах, че просто рунда, когато беше 5 на 7 ще се върнат. Те тотално ги ресетнаха. Те там Шипса избухна. Мога да си вземат и халфа, мога да си вземат и халфа 8-7. Да, като си има на предвид, че бяха колко? 4-5 рунда назад. 1-5 беше и се върнаха до 5-6, след което справят ги взеха 2-та рунда. Бустаха с Русени, от тук на Диго, както говорихме, върнаха се 2 рунда. И сега са реални шансове за спечелване на първия халф 8-7. Шипса тук успява да намери Фавен. Много бърз пик, тук искаха отново справа да бъдат агресивни, да се пробват да вземат в началото рунда контрол над банана, което до сега между другото успяха доста ефективно да го направят, обаче този път Шипса тук с това ВП успява да не найне това нещо, виждаме и смолка тук, което малко или много тук ще забави нещата за отбора на Спраут. Мирбит флашва шорта, Денис дали ще пикне. Ето защо може би скайбокса на Инферно все още не е отворен напълно. Такива флашки и смокове наистина може да се използват за шорта. Добре, бусо трябва да се правят към банана, опитвате те нещо креативно. Там разбира се блокер заедно с Шипс отново ще бъдат. О, тук бълът трябва да речи страшно много информация. След като разбира се пикне на секунд мити, види че няма абсолютно никой, трябва веднага някой да ротейтне. Да, виждаме Poison с АВП-то да ротира. Скочи там! Видя го блокер. Забих се в басейна, там... Нямаш какво да направи Шипс, но блокер не знам защо пикваше. Poison. Успя да намери един. Трябва точно да намери, ако стрелне тук точно в момента, който пика бомбата, не. Закъсняно Виктор без това време намира две убийства, Денис и Спиди са долу и Виктор с трето. Но понашляпа си ги той след като направиха ротацията от банана заедно с негови съборни. Така че да, както ти каза, взимат си халфа в тяхна полза. И всичко... Не всичко, не зависи всичко от пистолета, но ще окаже наистина доста... Така голямо влияние как кой отбор ще си вземе първите рунове за втората поведение. Той го Шипса с агресията там. Виждаме повторението, където взима Фейвън. О, не знам, че просто... Мети, просто игнор на такива. Тежко е този пистол, между другото имах преди, че справят, ако го вземат тук, нещата ще станат малко по-груби за отбора на Windigo. Все пак, нали, 8-7, все още обаче минута е 20 секунди и те се гласят в момента Windigo да направят някакъв, може би, ескюзайт. Тук е много хубав да дъблпик към апартаменти, обаче нямаш никой от справят, който да гледа, за да може да бъде фанат от този дъблпик от Windigo. И все пак имах преди, че по начина по който в момента пиква играча на Спраут на банан събират информация, че това ще бъде може би опит за влизане на бомбата и доста така се прави тук играча на Спраут. Денис обаче тук успява да бъде кистерите с това USP на бъбъл горе в апартаменти, дърпа се той
Трябва според мен да се върне в пит блокер, през това време намира спири с този гок и даже веднага блокер тук штурмува сити спона. Това ще бъде рапа раунд от страна на Уендиго, завъртат. Да, и могат да фанат Фейван единствена, който ще опази Бей, а има шип само да ги фане, да. Гок спрема, не успя да върне нито един. Систън го лимира, Виктор обаче успя да намери Фавен. И мисля, че тук сега, ако направят ин ротейт обратно, много ще ги объркат игращите на Уендиго, обаче двама на двама на ето ги и бакстаба започва да се случва тук. Охо, Виктор Фейван, някакви много тежки тагове тук, обаче блокер трябва да намери Сирсън. 2-4 ситуация тук, мисля, не че платят, Уендиго трябва да направят. Не платят, знаят, но има 20 секунди. Да, ще така има 20 секунди, трябва да направят това план. Охо, вече тук трябва да играят агресивни, по-зам намират Енис, Мирбит обаче убива двама блокера на края, успява да го спре и това ще бъде Уендиго взима втория пистол рун тук. Мирбит, имаш шанс, след като би втория. Уоу, това наистина беше доста близо, но ето че... Да, ти представяш, знаеш, както ти каза, да ротейтът обратно към А, тъй като всички бяха по банана, щеше да е много не в полза на Спраут. Ето ги двата калашника, Бокер и Poison. Се опитат се, разбира се, с тези магда сядки и евентуално им пит да направят някакъв. Оооо, демидж, ето ми ползват. Спрейват спиди, не успяха да го намерят, но направиха демидж. Дали сте го чули? Да, може би не. Но спрейват, ако успеят да го намерят през смоковете, а той решава така да не си издава своята позиция, да чака сапорта от Сити. Определено с този смок, тази граната ще направи демидж на трима. Ай, този смок от страна Спраут, ето ги втори ресмок. Определено задържал Уендиго все още на банана. Ай, те си държат там. Ако има, разбира се, кой да ми фане гръб. Или мога да направят някакъв фейк. По-скоро играча с бумата ще мята смок. Да, оттам си мята смок за за ковчезите. Има един кой да държи мидъл. Това ще бъде бъбъл, да са сигурни, че никой не е набил. Но ето го и пуша. Трима от играчите на Спраут пушват на мидъл, играят супер близки, така че може да е проблем за Бъбъл, ако не направят нищо по въпроса, наистина може да са много проблеми играчка на Спраут. Оу, Poison намира там спиди през смока, много са близки тук трима, дали ще отидат към Сити, да, видяхте вече, че има ротация от банан, но блокер там заедно с Бъбъл ще си ги елиминират и ето и апгрейд на оръжието за играча на Уендиго. Ето го и Виктор, надъхан както винаги и прозвърява своите съотборници. Не знам, мисля, че тук нещата просто отиват мало, постепенно се насочат към втората карта за Уендиго и приключването, може би на 2-0 серията тук са... Зависи, имат три калашника, о-хоу, чипса. Пре, трябва да се наясно, че има много присъствие, голямо присъствие на играчите на Спраут. И за този стоко, да. Вече 4 кръв става. Той все пак Уендиго няма се откажат от банана. Банан. Продължават да го правят те. Poison обаче тук става намеря едно убийство, иска да трейд на свърни. От тогава Фавен го намира. Бъбъл намира две убийства, обаче тук сте взимахме сявка. И постепенно нещата пак отиват към рунд за Уендиго, обаче ми прича тук Мирбит и Сирсън са все още живи, а те са двама от игращите в момента на Спраут на Инферно, които доста тежко хитват с тези пистолети. Ще играят агресивни, там Сирсън опита. Ето вече Уендиго се съмнява да няма втори играч на сайт, да е някакъв стак. Получим се до някаква степен буста, но не, блокер там, елиминира си Мирбит. И трябва да знае, че последният играч е в сити, тъй като... Да, след като се направиха буста, е нормално втори играч да играе там. Е евентуално към руини, но доста по... От време ще им отнеме. Мелиса, не го прочетох до края, нещо с вар. Ни обзървъра, така че благодаря ти Андромял, ако не се лъжим, и беше никакъв в Twitter и в Twitch. Ето и повторение на Poison. Опитаха играчите, но знаеха играчите на Уендиго, че по-добре да натиснат към банан, където има сигурно присъствие от играчите на Спраут. Да се опитат да си настерят, тъй като бяха с по-добрите оръжия, направиха го. Нали, виждаме и Спраут как на моменти мятат два смока към банан, опитват се да ги за... Предния рун го видяхме. Мятат два смока, опитват се максимално да си ги забавят. И на моменти им се получава. Просто играчите винаги го играят на сигурно. Виждаме Шоквейв как се разхожда там с големия тефтер.
големи в кавички, разбира се. И записва много ясно той в момента, който паднаха пистол рунда, веднага вари тефтера и записва. Аз така си беше и преди като почна 1.6 на LAN. Тия някои ще го бъдете в вакцинация, стратка с химикалка, човек вътре си написани всичките стратове. Така е. Стратът отбора тревят тук убийства, обаче Фабиан успява да се справи с Poison. Тук една града от блокера ще довърши Фабиан обаче. И 3-3 ситуация. Сърсът ще е единствена, може би, който ще играе към Б. Не знам, може би тук Сърсът... Ако продължи така да не цъка, както в момента го наблюдаваме, цъка по банан и ако е малко... Зависи, Виктор, колко умел може да би... Трябваше да играе по пътя до стеничката, Сърсън тук си го намира. Може би не искаше да рискува там близък до стената, тъй като там можеше да... да бъде лобенгнат. Много често се лобенгва точно тази стена. Виждаме интересно позициониране един към Пит. Трябва да внимава там в Пит. Мирбит Еминер, блокер продължава бълго да натиска, има сайт контрол, но не обръща внимание върху Пит и там Дени ще си го накаже. Охо, казах трофея даже. Да, биг трофи. Season 1 powered by Unicorn God. О, голям трофей, определено. Наистина голям трофей. Така е да не за хората, които се включват. Наблюдаваме полуфинал. Справят срещу Wendigo Valiant са първите финалисти. Ще играят утре срещу отбора, който спечели тази среща. До момента Wendigo говорят с една карта, спечелиха си Мираж. Да, и в момента също така водят в резултата 11-8. Те първо представим дали ще успеят да се затворят тази карта или ще наблюдаваме Dust 2 Decider-а. Има го и този шанс, освен ако да справят да направят нещо. Справят на техния мапик и да приключат нещата. Но така или иначе победителят от този матч се срещне утре на големия финал срещу отборът на Valiant. С загубилия ще играе, мисля, че да. Загубилия трябва да играе с Gamers Legion. Gamers Legion, да. Бишите Уругвай, бишите Red Reserve. Така е. Оу, ще се намира там две убийства. На лонга, веднага бърза ротация, ако успее там да елимират Фейвен отново, който пази банана. Но трябва да направят някакъв трейд. Това виждаме шипса, опикна, издали си позицията Фейвен. Нали, много бързо след това, веднага, да, има и ротация от неговия съотборник. Оу, печели битка срещу Poison. Шипс, колкото да му се искаше там да пикне, а не му се получиха нещата. И ето, както ти каза, се правят този път ще натискат. Как играе Мирбит така, само той си знае. Между другото много малко хора има, които играят толкова наклонена клавиатура. Горе, но Кениас, ако не се лъжа по същия начин. Той играе с така сравнително голям ъгъл на клавиатурата. Тук все пак зависи как го усещаш. А него все още в T-Spawn, дали това ще бъде някакъв сейф или ще си чакат просто. Това, което мога да направите, просто справа да се използват ютилицата максимално много и на, да речем, 300 секунда някъде се изсипят и това, или просто чакат за някакви екзит убийства, ако справа ще не ги задържат нервите, до момента са набили на банана. Отново един играч, Фейвент ще е там, за справа. И това изглежда ще бъде 10-ти рунд за справа и един рунд разлика. Удари камбаната, камене! Удари камбаната! Удари тъс камбана. Все пак, 11-9. Виждам в момента просто как баят базата, за да, тъй като мисля, че нямат повече база тук, гащите на Wendigo. И просто баят този еко рунт с тях, трябва само да си приговорят кой ще направят следващия между другото. Това е... Развиш на помидъл, може би са си направили да приговарянето. Феван, интересно решение, веднага ротейтва обратно към... към Б, готови се разбира с неговите съотборници за ротация, но ето че виждаме как продължава да искат много гастрисър от това там. Кой не може да си ги спре всичките, все пак спиди ще се намеси от Сити с трето убийство вече, да приключи рунда. Така, аз мисля, че все пак ще се наблюдава на решителната трета карта.
Сирсън се кефи такъв, че прави убийство на срещу Екорунд. О, да, аз ги убивам със Сайбер. Да, много съм добър. Не, предния рунд си пак си ги взе двама, нали, или по-предния, но... Не, не, има и фрит, има и фрит, че в момента спратък и бият, има и фрит, че спратък и бият и ги пратят в лоур бракета. Малко и много, това ще е някакъв буст, морален буст за тях, че са били с чемпионът в ЕСГ. Да. Това, че това е бе намира поезен, това е също много важно. Това бе намира второ убийство, това бе намира третото на блокер, Дейс тук се справи с шипса, остава сам бъбъл. И сега тук, освен ако бъбъл не успее да ейсне, резултат ще бъде изравнен 11 на 11. Аз мисля, че малко непосилна ще е тази задача в тази ситуация тук за бъбъл. Не е невъзможно, обаче доста непосилна. Като си каме на предвид, че са го натиснали сериозно от банана. Така е, но и в момента, който предвид, ще бъде гръмът. Ситуация като ситуация. Фавен просто го чака, Фавен си иска да събере Ейса в тази ситуация. Спорта си го така. Не, Ейса не е Клодкилла в тази ситуация, защото Денис нали се пак успя да намери там и на убийство. Ще бъде Денис, ще бъде най-на дори Клодкилл тук, Сирсън ще успее да го убие. А така Сирсън, браво, вземи това калаш и дропни го това ОГ. Ти да си го играл. Знам, че ти не си му фен на това ОГ, така че... То аз не съм, да, аз предпочитам Фамас и Лемко, отколкото това ОГ. Фамас, че е МК, АВПенце, МП9-ка, предо някакъв форус и това са оръжията. Все пак зависи на сити сайда, зависи как ще се поговорите с отборниците. Ето, че агресивни този път, Уиндиго... Резнаха мекичко пътеките, 100 ла, инсендиари, трима са на... Повече от по-малко, извинете, от половин живота. Ето и отново този път Мирбит събира двама. С помощта там на Сирсън с това спажа, но... Спиди, ето го и Фейба с последните две убийства, няма какво да направят там играчите на Виндиго. Опитаха каквото могат. Браво и заслуга там да Сирсън с този флаш на лонга, съпортна много добре и своите отборници. Да ги разбера как играят. Според мен това просто ще бъде... това е голям фактор тук, че справят се усетиха какво правят Виндиго като цяло и започват да ги локдаунват. Не за първи път Виндиго се опитат да направят този пуш по мидъл и да влязат през арка към цете и това нещо справят за втори и трети път ги шатдаунват по този начин. Така, другото, което е, че трябва да видим на ранна агресия от играчите на Виндиго. Много, много ранна агресия им трябва. Тоест, чакат по мидъл, чакат по секънд мид, наистина играчите на справата опитат се и те да направят някакъв много ранен демидж там по банана. Но по някакъв начин Виндиго трябва да им довърнат. Не за първи път виждаме. Поне 3 или 4 рунда подред, просто Фейвън как от Сити, т.е. не играе от Сити или от Сайда, играе първо агресивен към, към банана. И той взима такава позиция, в която дори да пропусне или някой да тръгне да го набива, той там направи наистина две убийства няколко рунда по-рано, но дори да пропусне веднага мята един смок, веднага едно инсендиари, бекъпва и просто събира информация и си играе всъщност в време. Сигурно. Изглежда тук, че играчите на Виндиго са си преговорили нещата. Okay, аз очаквам може би сега да видим този гън раунд от страна на Виндиго, поредния за тях. Не ще направят нищо, обаче забележи колко агресивен Мирбит помидал. Тук ще ги фане той докато кросват обратно Мирбит, обаче само намеря на убийство покера. Пада тук за отбората му Диго. Виктор обаче веднага връща две убийства. Мирбит и Денис биват намерени. Остават само спили Сирсън и Фейвен. Сирсън дава много информация. Знае, разбира се, че има... Обаче тук ще бъде агресивен по шорта. Виктор успя да влезе в пит чипса, намира Фавен. Тук обаче Сирсън от бойлер рум намира бъбъл. Пойзън рефрагва спили Сирсън. Второ убийство тук на Пойзън. И Сирсън определено нещо се разигра с този снайпер. Прекалено много почва да конект фестерите. Ето го шипса тук. Да си го пикне. Има преди, че между другото не сме забелязали в момента шипса да заколи някой. Също сме видяли ножа. Като каза шипса и това и веднага знай си, че това ще кажеш. За ножа, ами... За ножа, да. Това си му е запазна марка. Поне това си му е класика за кол за шипса, да. Коли поведнъж, също сме видяли ножа от шипса и го очаквам. Очаквам ножа от шипса. Не знам, просто... Просто играят агресивни и Сирсън там. Доста в това, моли, ето го флаша, дори успява тук чипс да си кросне, не беше дори и лек шотнат. Той си кол на неговия съборник в момента смока веднага да
изгасят, но изглежда, че играчите ми ще играят повече кама. Фокусирали се до момента, трима от апартаменти виждаме. Бяха, че успява да гледате, че Сирсън не е там, о, Денис тук обаче веднага ги запава с това и Сендиер и тук обаче Бокс ще бъде фанат. Пада си веднага обратно Денис тук в пита, обаче Виктор успя да излезе и се крие тук, той е по шорт. Ето го и Молито, който трябва да изолира поне там Денис, охо, доста демидж по той от него, стана 48 кръв, обаче пушил от Индиго тук сега към аз, ще бъде факт. Пойзън флаш на Денис. А, видя го! Пойзън го видя! Денис, Пойзън намира Мирвит, браво на Пойзън! 3 в 3 тук стига, обаче ще го намери Бъбъл и нещата отново отиват в ситуация, където Спарк може да спича този рунд, обаче Шипса решава да не го направи това нещо, Денайва там убива Спиди, Фавен слава 5 намира Пойзън и Шипса тук се намира в едно две клъч ситуация. Трябва да вземе бомбата. Бомбата обаче се обръща към шорта, успява да фане Сирсън, поставя се в едно в едно клъч и тук всичко започва да тежи вече. Фавен обаче това ВП може би трябва да го разкаря, да вземе някаква емка или калашник да намира от някъде. Важно, че взе бомбата. И в преди, че Шипса ще го накаже. Ако тук Фавен и Старвейстер от Шипса ще го накаже с това ВП. А, с този калашник. Мифе, не трябва да пропуска. Оооо! Ето, ето, изтърва. Не, ще играе дефензивно. Фева ще играе дефензивно, няма тук... Не, просто в тази ситуация Шипса трябва да играе за часовника. Заложи в бомбата, чака си таймера. Браво на Шипса! Браво. Много добре отиграно от него. Мени позицията и след това играе агресивно. Това наистина беше ключов фронт, макар че направиха доста грешки там Спиди, където ги пикна по шорта за момент, си помисли, че ако продължава да играе по-агресивен, ще намери последните двама. Но наистина, добро отиграване на Шипс. Опитат се да върнат жеста там, интересно позициониране, дори падна на банана, но ще бъде буснат отново Сирсън. Фейва там остава на 20 живот! Леле, как се размина това момче, какво става? Спредна не си на Молотова, но си позволи твърде много. Виждаме тук Виндиго набили, там Спиди би трябва да може да елиминира. Да, прави елиминира втори грешки, няма кой да пикне. Но някой трябва да вземе бомбата, Бъбъл все пак все още може да остане. Сирсън може да е много опасен, не знам дали го но, видяха. Мисля, че тук ще намери обаче Сирсън, да, успява да се прави с Пойзъна. Оу, изтърва обаче втори грешки, Виндиго изтърва. О, не, все пак лекшотна. Лекшотна тук сложи се там Шипса. One way в полза на Шипста, но не. Ще играят зад, нормално с по-малко от минута. Все пак 2-4 ситуация, ще им е доста трудно. Няма ти пари за следващото. Бъл трябва да успее тук да влезе през апартаменти, да падне долу в пите, или поне да чекне пите, да се справи там с играча в пит и оттам нататък нещата може би ще успеят да станат за Униго, да вземат контрол на тази бомбата. Защото Мирби тук от сайта, просто ако не бъде убит този играч от пит, Мирби ще ги натисни от сайта. Ще просто имат кросфара в момента играчите на правото. Но Униго тук трябва да могат да развалят този кросфар. Много е брутален кросфар, трябва да е минат по-скоро този играч от пит. И той е пикнал горе от апартамент. Трябва да се справят с него. Трябва да се справят с него, обаче Бъл тук остава да намери Мирвит. Право на Бъл, Денис остава тук сам в пита. Бъл го пиква, Денис го убива, Денис успява да се справи с Шипса и това ще бъде справото. Успява да изведат резултата 13 на 13. Ето и повторението виждаме тук Сирсън. А така, покажи уиф на тия стрел. Покажи втория. Покажи и третия. Няма трети. За съжаление нямаш трети. А, иска им се, нали? Все пак тази втора карта е буквално по шеловете и за двата отбора. Справо се върнаха и доста стабилно. 13-13 остават няколко рунда, за да видим кой отбор ще си вземе тази втора карта и изглежда тук Индиго отново са някакъв форс. Феймон отново агресивен по банал, някой да го посреща с тези някакви гранати. Бокър все пак ще тук ще рефрани, макар че Феймон успява да убие един. Бобо Спиди играе по-дефанзивно, веднага идва саппорта. За Спиди там на сайта, саппорт от Сити. Опита се намери още един Спиди, все пак елиминира блокер. Дали ще продължат да го натискат? Другото, което е, че има втори саппорт от Турин, там Сирсън много агресивен играе там. Успяват да си тренат все пак, но трябва да търсят планта тук, играчите на Миниго. Трябва им плант. Наистина ще е доста трудно. Шипс. А, Пойзън, извинете, Шипс падна. Пойзън остава 1 в 3. Много умело тук работят играчите на справят с тези флашки. Буквално всяка флашка и след това репик. Флашка, репик. И тук поставят Пойзън на сайт. Няма къде да шава, освен...
може наистина да планте, много бързо могат и да го пикнат. То е интересно решение тук. Стрелна в момента, в който и падна. За да се издаде... Но тук може да пикне към Сити. Да, пикна един. Ай, елиминира там Денис! Все пак остават 15 секунди, сега на момента бейтва там. Мата очаква някакъв на флашка. Втори бейт, има 10 секунди, видя играча в Сити, знае, че бомбата не се залага. Но с 7 секунди пак се опита да пикне. Има последен шанс тук да заложи бомбата. И вали дигала. С една секунда, сега съм до последно, ще чака планта. Опита там Poison. Все пак намери двама. Колко са надъхани просто ви по физиономите на спрата. Направо стоят такива корени. Добре, взехме рунда. Ами, добре, да, наистина, напълно нормално. Ето виждаме и ключовото убийство там с пика на Денис. Ако имаше повече време, можеше и да си ги бейтва още. Но съжаление не му се... Получиха нещата, пък ето виждаме справят колко... Дефанзивно играят. Сигурно въобще по някакъв начин не... Не издават позиции. Наистина Денис беше... Играч, който направи някаква грешка тук, Виктор не изглежда много щастлив. Определено трябва да се фокусират и да се върнат. Може би наистина знаят къде са им грешките и се надяваме да ги коригират. Все пак не забравяме, че... На слово може да го показват как го сваля във въздуха. Клипчето... Сега ще го видим, ти си явно напред. Забелязах на стрима, че го сваля. На slow motion, да. Е как, всичко е... Calculated. Сирисен, тук нещо не се разбрах с него с отборник, дали беше умишлен или не. Така е, обаче сега тук имаме пред, че Мандигуса отново са в ролята на догонващите в тази ситуация. 13-14, да, виж колко агресивен спиди, виж колко близко гре до стената. Флаша си, дърпат се назад, тук играчите на справото, обаче дали тук ще ги нанеса чипс през смока, сега да хване флагът, обаче тук пуша продължава, виж къде е спиди, скрил се той тук, никой не го кой чеква. Кой ще чекне, кой ще чекне, пуска, някой да чекне. Пуска трети, вижда и четвъртия, оу, спиди са си много хубав бакстап, тук намира един, намира втори спиди. Оу, мисплей, тук с голяма злострана на Уиндиго, никой не чекна там, сега обаче тук се усетиха вече играчите на Уиндиго, блокер не му дава шанс дори да му пикне тук, елиминира го той. Обаче вече 2-3 ситуации и тук Poison и блокер трябва да направят чудеса. Ако искат да вземат този 28 минут в полза на Уиндиго, о, Poison вали дигал, успя се пак да тагне. Poison даже успя да разбира тежки през смолка за Сао Гето, тежки изстрели от Poison през този смолк. Две ситуации тук вече справят играят заради тейка, Мирбите тагнат 54 къв, а Сирсън има това ВП в ръцете си. Но Сирсън това ВП може да бъде много опасен. Той ще е много проблем в тази ситуация, тук ако успее да намери някой до Уиндиго. Обаче виж къде застане двата играча на Уиндиго на баран. Може би тук според мен трябва да играят един по един. И да казват, много добър молотов. Poison ще ги нацени. Poison ги нацека през смока. Страго, ето до Сирсън, близко до смок с това ВП, намира едно убийство тук. И сега тук Бокер трябва да покаже. Бокер, много е важно, намира първо убийство. Бокер, успя да намери втория. Оооо, Бокер! Браво, Бокер! Не, бомбата, да, бомбата беше дефюзната. Как го намериха този дефюз в последната секунда. За милисекунди просто стана цялата работа. Ето го пропуска тук. Никой не чекна позицията на колата. Ако някой беше я чекнал, нямаше да го пропусне. Малко, наистина малко не им достигна, макар че направиха огромна грешка там. Коментарите в чата просто са един път. Okay. Пак, както и голям шанс да справя да си вземат втората карта. Просто не ще гледаме, може би тук ако Уиндиго не вземат този рун, ще гледаме Decider. Ще наблюдаваме Пустиня 2, Deprach 2. Прах 2, да, не Пустиня, Прах 2. Deprach 2 ще наблюдаваме. Прах 2, Влак 2, всичко по 2. Или може би тук Боба да си подсигури, бе? Взима си мото, взима се това инсендиари, той може дори да подаде информацията. Но Спраут отново трима и то залагат всички на Б-бомба. Оу, виж обаче как се групират тук играчите на Спраут. Тежко е, Уиндиго все пак успяват да влязат на сайта. Напрежение, има напрежение си чуем, много се направяме както на ВСА, като се напрегнахме. Бълбо сега тук показва Мирбито намира с това UMP. Имай преди, че тук справо имат просто SMG-те си пак успяват да намерят тези убийства. Днес тук намира Шипс. Poison обаче отзади от плот успяват да намеря едно убийство.
Оо, си го хваща. Това е. Пренасяме се за Десайдъра. Ще има трен... А, ще има Дъс 2. Ще да кажа трен за малко. Трен, да. Не съм гледал Уиндиго на трен от доста време, между другото. Девак ми бамват го този трен. Какво да направим? Девак го бамват, обаче за сметка на това ще наблюдаваме. Депрак 2, както и да е, справ доста измъчено успява да спечелят техния мап пик 16-13 на Инферно.